Премахваме сега това трябва да е горивния филтър. Тук болчетата да може да изкараме горивния филтър. Check the mic and make sure it sound right, boys. Sound right, boy.
така да проговорим. Разпределителен вал, нафтова помпа, ролка, водна помпа, коляно вал. Сега е ред на най-шибаната част. Нека виждате, къде са зацепите. Нямаш помка на коляно левал. Двигателя беше помка на коляно левал, затова белязах и махови калзат. Железна турбина, гарнитурка. Нови болтове. Нова ролка и бележка, това е сменям. Така, малко по-сложно се оказа, за да свалим тази пластмаса, се наложи да сваля колелото на горивната помпа. Виждате, даже има и оса вътре в антифриза. Има оса вътре в антифриза. Та така. Сега да сравним старите и новите части. Виждаме, това е новата, старата всъщност водна помпа, която даже е с пластмасова турбина. Старата ролка и стария ремък. Ето вижте, новата помпа е с метална турбина. Новата гарнитура. Сега махаме старата гарнитура, която виждате тук. Слагаме помпата, слагаме пластмасата и слагаме и колелото. Вече сложих новата водна помпа. Пластмасата се държи на ето това болче. Ето там другото. И там другото. Три болчета държат пластмасата, която
заради нея свалихме колелото на нафтовата помпа. Колелото на нафтовата помпа. Ето го. Виждате, е това нещо играе ролята на шпонка. Сега е колелото. Оп. Слагаме малко осигурител на резбата на колелото. Малко. И го стягаме с 7 кг. И две ключа държим контра. Нещо чухте? Знаменития звук. Готови сме. Сега продължаваме нататък. Виждате. Е тази стрелка. Виждате, тук има стрелка. Така, въртим обратно на часовника. Докато стрелката не дойде тази позиция, изтягаме с 27 Нм.